Здравейте хора, аз съм Shadow King. Както виждате, отново сме в Югио, отново сме тук, но всичко се променя вече, защото ако загубим, вече няма че колко пъти губим на това ниво. Оставям също ниво, докато не го свършим. Ако това го минем, продължаваме следващото. Ако това не го минем, оставяме следващото, ако не го минем и така до финала. Остават ни точно 4 нива преди финала. И ако успеем да го направим, ще имаме там ще ме награди, ще може да време пакетчета на видео в момента от играта. Нямам че днес ходя дека играем, така че на мен ми е сет. Ще правим из двата дека, но първо ще започнем с този, като е направен от играта да играем. И ни пожелайте късмет, аз съм първи, както виждаме. И хора да напобедим този път, защото миналия път до тук стигнахме и не успяхме да го победим. Той ни победи, това е Evil Hero деката, където играем срещу Джейдън, където е с една лош, там с някаква магия и един негов приятел с... Не спомням кой беше май с тези огнените, не съм... Да, с едни огнени са пробват да го победи, но той в анимето и той губи. Не Джейдън, а този точно. Защото Джейдън има супер парамизация, която е една от най-добрите карти в момента в дека му. И използвам Evil Heroes, те са много мощни. И като трябва да играем предпазливо, и да играем точно и да четем ефектите. Най-вече аз. Ако искате, можете да играем на Brawl Stars и да Clash Royale. Приключваме с тази поредица и играем Clash Royale вече да Brawl Stars. Което искате в коментарите и да може Among Us или Minecraft. Окей, това е в момента мисля, че е добре. Не съм много сигурен. Защото студек не съм... Ами окей, нека направим така, ще мисля, че има ефекта. Така. Тебе или тебе. Тебе ще вземем. Ще те активираме. Така. И ще сетнем тебе. И приключваме хода. И моля, ако не сте се абонирайте се и лайквайте. Нека поне стигнем нашата цел. Добре, за сега нищо опасно. Но за сега. Ако сетна тебе, примерно, направим така. И дестроим тебе. Какво ще стане? И изпратим тебе, примерно. И този има ефект. Аз губя. Ай, но тегна. Да активирам той вече да ме притеснява. Не знам, но да рискуваме. Ту грейвера да изпратим. Така. Сега той губи толкова. И нека да го атакуваме. Ай, не мога. Това е голям проблем. Добре. Така, добре, вер тебе. Теглим и те приключих от 2. Мисля, че е добре. Сега започваме. Special summon. Изпратим ти на гробището. Добре, вери, без своите чудо ще ми трябваше. Активираме на това ефекта. Допанишваме добре, вери. Не тя какво ще стане? Нищо. И мисля, че не пак може да откуваме. И гайс. След това трябва да призовем това чудовище, ще бъде много добре май. Нищо няма призове. Уоу. Fusion. Преди да активираме Fusion сетнете чудовище. И сега ще активираме Fusion по сило. Кое може да призовем, което най-много атака.
Ти имаш най-много. Тук съм унищожил. И сега след на тебе. Това не е най-добрата атака и от седмия ход вече е победен. Гайс, в миналото видео ни отне много опити да го стигнем и не успяхме да го победим, а сега успяхме да го победим за няма силно 5 минути. Може има, може няма, не знам. Толкова бързо мина, че и аз не знаех. Окей, сега така. Да, сега добре се движим. Ще дигнем ли левел? И е. Окей, следващото. Опа, извините. Играем тук срещу Юбел. Един от... в този сезон не спомням кой беше. Това е главният злодей Юбел, където е чудовище на Джейдън от минут, където той си измислил и така тя го е пазила винаги. И той е създал Нео, тези картите от Кайба, ги изпрати с самолет на друга планета и той в тази планета в съня си не беше съна, колкото как да ви кажа истинско, ама и той така си върна не спомните такова да играе, защото при една загуба с ония, с като в миналото или по-миналото видео, където играхме Макар сред там, не, който копираше дека на Джейдън, ако са гледали анимето и така. И нека започваме, сега ще играем срещу Юбел. Да видим дек, знам, че е ужасен дека, така че играем с Неос. Окей, супер, сега веднага започваме с Юбел, сигурно. Подобно. Дай след на теб, поне. Започваме. О, не, играем срещу Evil това. Тези Evil Crystal Beast, Evil Crystal Beast, където са приятели на Джейдън, е добре приятел. Я да взема малко жизни точки. Ей, не мога ли бе? Окей. Нека той да дойде в ръката ми, да го активираме. Neo Space май беше, ако не се бъркам. Dub Fusion. Кой да призовем? Аз имам тези чудовища, ама едното вече отива в гробището. Който е един от най-големите проблеми в момента. Ще стане 5000, добре. Ще го обърнем в атаката и чудовището е какъв ефекта, не знам. Center Up, You Control, Auto Graver, Show Trap, не. Трябва да направим да видим какво ще стане. Окей, тебе трябва да махне, сега ще загубим малко изличка, но няма нищо. Имайте така през нещо там на гробището, сетвам тебе. Така, време за атака. Това ще бъде не много бързо, защото е... Сега това човешка ти изчезне, ще бъде голям проблем. Но след няколко ще бъде унищожено отново. О, гайс, объркал съм се. Няма да се унищожи. Това беше толкова бързо, колкото си мислех. Уау. Все пак да си взема малко изни точки. Не мога. Нещо ми блокира ефекта. Send Monster, You Control. Shuffle Monster, You Control. Аха, окей. Не е послава човеще. Тебе. Гайс. По-бързо това. Та игра беше толкова бързо, че май това ще бъде най-бързо от всичко, което сме играли. По-бързо от първа и там от първите... Там първите видеа, където правихме първа и втора част на самите видеа. Последните 4 клипа, които са... Това ще бъде толкова бързо,
че и аз нямах на идея. Това дори не беше трудно. Джинзо. О, не. Джинзо. Това е много гадна карта. Ако я призве, трябва веднага да унищожа по някакъв начин. Тази карта само в... Не си помня Джекс как е унищожена, но си спомням как в Duel Monsters, как Джоуи и не съм сигурен, защото не се използваше един трап, който на... Как беше? Само забрах. Преди една секунда му казах както иде, нали? На Джоуи късмет, както винаги неговия късмет винаги е хубав. Така че му спадна нещо, което унищожава Джинзо, така че и това такова с неговия черен дракон и унищожи. Мен червенок ми е един много готино и черен магиосник с черната магиосница е много готино. Пишете ми вашия любим дек в Yu-Gi-Oh! И кой е любимия character от нормалните от GX. О, не играем с киберчудовищата! If you open control... Аха, не мога да начи. Това ще им помогне, може би. Сето ме тъп защита, защото не искам да рискувам. И така, ако ми го унищожи, има човещо и ще го спечеш сама, не след това ще призва тебе. Ето тук. Не го унищожи. Мерси. Много благодаря на братлето и без това той човек ще може да им помогне. Добре, че го стижих защита. Окей. Ще видим кой ще призем, но първо тебе ще призвам. В атака. Охо, Special Summon This, или? Да. В защита, после и тебе в атака. И той има ефект. Оха, кое искам да си добавя? Окей, ще си добавим тебе за после или за сега, не знам. Точно мога да активирам, окей. Така. Оха, в моята ръка, какво искам да ми дойде? Не знам кое искам да дойде в моята ръка. Взем той. Не знам кое трябва да взема, честно. Те мога да призва сега. Маняка с какво направих току-що. Не трябваше да го правя сега. Това не знам защо го направих, гай, само както иде, нали. Голяма работа. Сега ще... мога и неговото, окей. Ще взема неговото. Ще взема тебе и тебе. Колкото повече, толкова повече така. Диклей, значи само тези. Така, да видим колко атака. Не, много нито малко. Добре, не? И нека да атакуваме. Така. Следващия ход ще бъде унищожен. Обещавам ви го. Това не знам, защото първите са толкова строени, но накрая са толкова лесни. Маняк. Това ще ти помогне. Мисля, че това ще ме спрели, бе. Сега вече съм унищожен. Че унищожи моят чудовище. Както и да е, ще бъде унищожен сега. Бум. Хора, това е толкова бързо, че си нямате на идея. Това видео си няма 20 минути вече и вече сме накрая. Гайх, поне ще има време да отворим малко такива
И това ще бъде сигурно най-краткият клип, който е имал на Yu-Gi-Oh! Master Duel. Маняк, вече сме на последното баси. Окей, като започна ще го ще се върна. Окей, гайс, започваме този дек. Бързата Блейдер, розето на Югимото, кралят на фараона, краля на Дуейр, Тишигрен. И това не е самия Югимото, а един, който му копира дека и сега Джейден ще го научи на урок просто. Както е в анимето. Взел е дек, защото беше на изложба там и използва този дек. Играл съм с мой приятел срещу този дек и е лесен за побеждане, ако няма една специфична карта в дека. Ако няма една, където обединява черен магиосник и червено и черен дракон, ще бъде перфектно. Значи, if you don't control face up, you pay have to special summon. Оха, сега идва Бръстрената. Мога ли някой друг? Не. Бръстренатрикс в атака. Не! Маняк, той сега ми трябваше. Ей, то ми провали всичко. Пак ще дойде едно съм чудовище, бе. Аз не се притеснявам. Ай, тебе. Неос. И тебе. Бум-бум. Преди това как на ефекта. One of button main target face up. Control destroy target effect. Аха. Добре, тази карта унищожаваме. Но отива защита, което е проблемът. Сега да видим. Бръстрентрикс. Атака! Може да се Ивян, както и да е. Атака Ивян. Моля се това чудо да не изчезне. Не трябва. Само един път имахме възможност. Това беше нашата, но я загубихме. Май трябваше да унищожа чудовището му. Както и да е, имаме още време до края на видеото. Приключи толкова бързо. Уау. Нищо които. О, Неос. Неос веднага идва на полето. И това беше бързо, гайс. И имаме още видео за напред в Yu-Gi-Oh, така че да знаете. Първо с тебе. После с Неос. Не знам дали сега го приключим или не. Но да го приключим. Не, няма го приключим, на малко ще остане. Ако бях призвал от теб. Ей, сега ще да. Не, нямаше да бъде унищожен, както и да е. Следващия рун ще бъде унищожен със сигурност. Защото вече няма как. Той чудовище, ако не го унищожи, служи нещо в атака или защита, пак ще бъде победен. Шит. Ара. Не Монстър Реборн. Попратил. О, не, убили. Не. Не обелискат. Не обелискат. Не. Хора. В анимето нямаше египетските богове. В този дек. Това не е като анимето. Що ми... Свегаме всичко защита. Добре. За един ход само. Той сега подписа той смъртния си акт. Унищожаваш Неос. Попадат срещу хора, които не искаш да играеш. Бръстренатрикс. Атака! И това беше от дуелът. Да, половината ми женушка. Аз си го унищожих, другата той ме унищожи. Но както и да е, това е нищо. Това беше краят на този чаптър. И е време си взем наградата. Където аз не знам какво ще, аз не съм изгледал. Оу! Това е готино. И хора, това беше от тук. Но това не е краят на чаптъра тук.
защото съм ви подготвил още от тук да играем на това. Имаме това да го минем. Тези тук да ги минем, те са бързи. Може след тези отваряне да ги минем. И имаме още работи. Отиваме в... Тук идваме първо да си вземем всичко. Отиваме. Клеймал. Охо, някакъв дек. What the fuck? Синхро, окей, както и да е. Ооо, гайс. Майко. Сега, откъде беше? Мога ли още декове да взема тук безплатно? Yes, no. Леци. Мисля, че не. И мисля, че не. Добре. Daily. All missions. Тук комплитнете това. Окей, отиваме шоп за отваряне на малко пакетчета. Малко две от тук и някои бая от тези. Ще ги скипнем. Хора ще пазя джамбай за това, така че няма това да джамбай, сори. Бонус. Ще отворим 27 така че. Но ще ги скипнем, защото ма марзи. Да ги отваряме на по едно. Сега ще видим дали ще има нещо хубави, колко хубави ще има. И ще ви кажа. 3 хубави. И колко хубави карти имаме. Една ултра. Нова е дори. Activate. Пилка. Окей, както и да. И още 7. 27 и сега ще ви покажа какво не е там. Има две хубави, окей. Скип, не, ето първо ще като се така, че са хубави, другите не знам. Не се ултра реар. Окей, това беше от тук. Отиваме отново на сол. И идваме тук. И започваме от тук. Както виждате, това са просто две такива. Това ще бъде бързо, това е практис. Сега не знам как се игра тази игра, но окей. Нали? Все пак това ще бъде бързо, така че ще имам няколко работи в това видео. И това видео няма да бъде толкова дълго като миналите. Няма се по първото и като е 1 час почти, но сега че на 2 часа трябва да го качвам. И другото снайто няма да толкова, което и аз не исках, но станаха. Толкова са дълги стават видеята вече, че и аз нямам идея. Но не знам няколко се повтарят, ме кажете, защото аз ги гледах и всичко е както трябва. Но ако не е както трябва, пишете в коментарите и ще пробвам да ги оправям. Да едитвам, защото в момента ми е трудно да ги едитвам от телефон. Скоро си правя всичко, да мога да едитвам. Ако не ги му правят, ще ми ги едитва, така че съжалявам за сега за аудиото, че не ме чувате много добре, но както и да е, нека започваме. Окей, защо съм успел и трябва? Защо е? Тук пича ми игра и някакви тъпи декове, които аз не го знам. Слага така синхро, там, линк, диско беше, то аз не знам. Линк, а не синхро. Това е континуум синхро. Какво ще съживиш? Манети, това би го сложил в атака аз. Не защита. Баси тъпя бот. Оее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 еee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 e
6 карти. Да може стегнам 2 карти. Там. О, аз избирам. Окей, това преди не беше така. 3 от вас. И 2 от вас. Още не трябва тебе. Е така, знам, че линк са по-лесни за такова, но все пак. 2, 3, 4, 5, 6. Маня, това не е год.
Значи ще изберем тебе и тебе, така. И така. Сега ще активираме тебе. И има такова. Еврика. Остана да седем карти и това. Да види да изчакам до следващия ход, който само ще сме се загубили, така че... Както и да е, нали? Went a summon и summon. Monster summon. Май не му трябваха. Не съм много сигурен. Окей, аз ги нарих по един, защото те ми идват по друг. Ще активираме тебе. Не. Не. Хора, това. Ядим. Не го побеждаме все още. На малко ще остане. Късметлия. Аре, преминава така. Атакуваме с тебе. Бум. Атакуваме с тебе. Бум. И ще остане един ход. Да, следващия ход ще бъде унищожен с този. Чери болса. Активираш братли някакъв ефект. Това няма да ти помогне. Не. Дори не знам какво прави, като е баниша, но аре ще активирам. Да я тестваме без това. Ако мога сега да. Аре бе, ако ми бъгна бе. Майко и бъгве телефон. On the field, някаква така карта. Аре тебе, примерно така, съсъдаме тук. Още на тук, още на ефект имаме тебе. Примерно. Не кажеш ми тебе. Примерно. И вече няма да чакаме такова просто. Ако няма си някакъв специален ефект да специално произведе синьокът бял дракон. Окей, това беше бързо тук. Колко бързо ще продължат другите, аз не знам, за това сигурно следващото видео просто да демонстрирам какво ще правим, просто да минем, да не приключи толкова кратко това видео. Но от мен това беше. Сега ще ви покажем какво ще правим следващите видеа. Окей, няма ходим сторич. Сега, следващите видеа, както казахме, ще се пробваме да минем тези двете. Това. И от тук, като минем това, идваме ето тук. Да минаваме едно по едно. Всичко. И каквото ново излезне. Но първо ще минем тези, където имат вратичка. Примерно, това ще бъде, там където са много, ще бъдат за накрате, които са минути, няма да минаме. Ако те, които са така за вратичка, тук значи съм играл, тя ще играем малко. Така е, нали? Някой съм играл, защото тогава нямаше толкова много. И така, тук има твърде много, така че това няма да го играм, тези където са малко. Набързо това ще ви опусна, защото пък да не. Да, един дуел, всичко друго е като история, така че ще ви я пусна това от началото тук. Тези историите и игрите ще ги играем, но историите ще бъдат по-чил и това ще бъдат следващите видеа. Ще спробвам да видим всичко от тук и всичко от там. Нямам значение как, просто трябва да го минам. И
Колко време ще от паса да свърши? 16 дена за 16 дена. Ако направя няколко игри, мога да го мина, да взема всичко и така ще имам джемове и такива. И ако си го взема, ще взема нещо готово. Тук кое беше? Тази костенурка. Ето тази костенурка ще